Между 1939 и 1945 година 70 милиона души загубиха живота си на фронтове, които се простираха от съветските степи до островите на Тихия океан, от пустинята на Северна Африка до живите плетове на Нормандия. В този контекст на индустриализирано разрушение, където модерните армии се сблъскваха с танкове, самолети и далекобойна артилерия, се появи паралелно и много по-тихо измерение на войната – войната на капаните. Взривните капани, известни също като booby traps в англосаксонската терминология или Sprengfallen на немски, представляваха един от най-психологически опустошителните компоненти на конфликта. Не ставаше дума само за убиване или раняване на войници. Ставаше дума за всяване на ужас, за превръщане на всекидневен предмет в потенциална заплаха, за превръщане на настъплението на врага в кошмар на постоянна параноя. Войник, който напредва под артилерийски огън, познава своя враг и може да локализира източника му, да отвърне със собствен огън или да потърси прикритие. Войник, който трябва да се съмнява в молив, консервена кутия, изоставен велосипед или дори в трупа на падналия си другар, действа в състояние на психическо изтощение, което нито едно конвенционално оръжие не може да възпроизведе по същия начин. Капаните от Втората световна война бяха продукт както на сложни военни инженерни разработки, така и на брутални импровизации, родени на самия терен. Някои бяха проектирани в оръжейни лаборатории от инженери с университетски дипломи и години изследвания зад всеки механизъм. Други бяха създадени от войници с тактически опит, които разбираха психологията на врага по-добре от който и да е военен наръчник. Всички имаха обща безмилостна ефективност, способност да действат в отсъствието на този, който ги е поставил, и силата да създават умножаващ ефект върху страха, който никоя цифра за преки загуби не може напълно да улови. За да се разбере мащабът на това, което следва, е необходимо да се разбере контекстът, в който тези капани съществуваха. Втората световна война беше първият конфликт, в който войната с капани се превърна в систематизирана военна дисциплина, с кодифицирани национални доктрини, индустриално производство на стандартизирани компоненти и специализирано обучение на специалисти във всички основни армии. Преди 1939 година военните капани бяха нишова тактика, основно свързана с партизански операции и саботаж в тила. Между 1939 и 1945 година те се превърнаха в неразделна част от конвенционалната война, присъстваща на всички фронтове, във всички климатични условия, в градска и селска среда, под вода, във въздуха и под земята. Това, което също отличава тези капани от използването им в предишни и последващи конфликти, е индустриалният мащаб на тяхното производство и разполагане. Детонаторите на германската система ZZ, например, бяха произвеждани серийно в индустриални заводи и разпределяни към инженерните части по същия начин, както се разпределяха гранати или патрони, в кутии с инструкции за употреба, технически спецификации и стандартизирани количества за всяка мисия. Тази индустриализация промени характера на капана. Той престана да бъде занаятчийски и случаен елемент и се превърна в изчислим и планиран компонент на военната тактика. Следващата селекция разглежда 10 от най-значимите, сложни и смъртоносни примери за военни капани от конфликта, обхващащи всички основни театри на военни действия – Западния европейски фронт, Източния фронт, Северна Африка и Тихия океан. Случаите са подбрани не само заради способността им да причиняват физически щети, но и заради степента на техническа изобретателност, въздействието им върху развитието на военните операции, обхвата на тяхното внедряване и психологическия ефект, който оказваха върху тези, които трябваше да се изправят срещу тях. Първа, германската система ЗЗ-Зюндер на Западния фронт. По време на германското отстъпление на Западния фронт, особено от лятото на 1944 година, когато Вермахтът започва да губи територия след съюзническия десант в Нормандия, германските военни инженери разработват и усъвършенстват система от капани, наречена от съюзниците система ZZ, по първите букви на два основни механизма за задействане –
Зугцюндер, задействащ се чрез опън, и Другцюндер, задействащ се чрез натиск. Оперативният принцип на тези системи не е нов във военната история. Техни примитивни варианти са използвани още през Първата световна война, но Втората световна война довежда внедряването им до индустриален мащаб и техническа сложност, които качествено променят тяхното въздействие върху операциите. Това, което преди е било занаятчийско, се превръща в стандартизиран процес с взаимозаменяеми компоненти, произведени в фабрики и разпределени към инженерните части с специални инструкции. Опъващият детонатор работи чрез метален щифт от закалена стомана, който блокира ударника на силно чувствителен капсул-детонатор. Когато кабел, найлонова нишка или опъваща тел, свързана с манипулиран предмет, се опъне, щифтът се освобождава и ударникът удря капсул-детонатора, започвайки веригата на детонация, която активира основния заряд. Целият процес, от опъването на кабела до окончателната детонация, трае по-малко от 1/10 от секундата, време, невъзможно за човешка реакция. Детонаторът под налягане функционира чрез подобен механизъм, но се активира от теглото, упражнено върху повърхност, независимо дали това е земята, дървена дъска или друга опорна платформа. Това, което прави тези системи качествено различни от обикновените мини, е системното комбиниране на множество механизми в една точка, което съюзническите инженери наричат многослоен капан или стъпаловидна система. Инженерите от Пиониер батальон, инженерните бойни части на Вермахта, започват да поставят капани в изчислени последователности. Под видима и привидно обезвредена противотанкова мина поставят втора противопехотна мина, свързана към диференциален натисков детонатор, така че опитът за премахване на първата активира втората. Под втората мина понякога поставят трета, снабдена с механизъм за времезакъснение, изчислен да детонира между 30 и 90 секунди по-късно. Интервал, предназначен да засегне спасителите, които биха се притекли на помощ след втория взрив. Тази техника е подробно документирана от съюзническите разузнавателни екипи. Полевото ръководство FM-20-32 на американската армия, обновено през 1944 година, съдържа цели раздели за методите за обезвреждане на тези системи, а обучението на специалисти по обезвреждане се превръща в високорискова и приоритетна специалност в съюзническите сили. Британските Royal Engineers разработват процедури за обезвреждане, които винаги започват с визуално наблюдение от минимално разстояние 5 метра, използвайки наклонени огледала и светлини с ниска консумация, преди всякакъв ръчен или инструментален контакт. Град Аахен, първият германски град, превзет от съюзниците през октомври 1944 година, беше показателен пример за масовото използване на системата ZZ. Германските инженери разполагаха със седмици, за да подготвят отбраната и използваха това време, за да превърнат практически всяка сграда в потенциален капан. Врати на болници, чекмеджета на бюра в административни офиси, тоалетни в железопътни гари, дървени стълби в жилищни къщи, витрини на магазини – всички съдържаха някакъв вариант на системата. Съюзническите екипи за обезвреждане, съставени от инженери с месеци специализирано обучение, се нуждаеха от няколко дни, за да обявят дадени райони за относително безопасни. Те губеха хора дори по време на този процес. Докладът на кралските инженери за Аахен, засекретен до 1972 година, описваше модел на разполагане на капани, който авторите нарекоха плътност на насищане. В някои квартали на центъра плътността на капаните беше толкова висока, че инженерите за обезвреждане прецениха, че статистически е невъзможно да се премине стая с средни размери, без да се задейства поне едно устройство, ако не се следват систематични протоколи за търсене. Докладът също така документира нещо, което екипите намираха за обезпокоително отвъд физическата опасност. Капан, поставен в детска играчка в стая на семейна къща или в молитвена книга в църква, представляваше воля да се превърнат най-ежедневните и безобидни елементи от гражданския живот в оръжия.
Тази трансформация на значението на предметите беше една от най-дълготрайните следи от войната с капани на Западния фронт. Особено изобретателен вариант на системата ZZ, открит в множество населени места в северо-западна Германия през 1944 и 1945 година, включваше задействащи кабели, заровени на дълбочина от 20 до 30 см под често използвани пътеки, свързани не с повърхностни мини, а с заряди, поставени в съседни сгради. Човекът, който настъпеше кабела, не умираше веднага. Детонацията се случваше в сграда на няколко метра разстояние, причинявайки структурен колапс върху този, който имаше нещастието да преминава отдолу в този момент. Това пространствено разделение между точката на задействане и точката на детонация систематично объркваше екипите за обезвреждане, които първо търсеха експлозива на мястото на срутването, вместо да го проследят обратно до заровения кабел. Психологическият ефект върху пехотните подразделения, напредващи през селата на Западна Германия, беше документиран в множество свидетелства на ветерани и в полевите доклади на батальоните. Напредването ставаше бавно не поради конвенционална въоръжена съпротива, а поради наложителната необходимост да се проверява всеки предмет, всяка повърхност, всяко пространство, което потенциално е било манипулирано от вражеските инженери. Батальон, който на открит терен изминаваше няколко километра за един час, можеше да изразходва същия този час, за да напредне само 200 метра през изоставено село. И това бавно, предпазливо, изтощително напредване минута след минута беше точно ефектът, който инженерите от пионерския батальон бяха замислили, когато поставяха един по един всяко устройство от системата ZZ в Германия, която отстъпваше. Втори. Блейстифт-майн, капанът на писалката. Сред най-малките, най-усъвършенствани и психологически смущаващи капани на войната се намира Блейстифт-мине, чието буквално значение е минен молив. Това устройство, разработено в работилниците на Абвера, германската военна разузнавателна служба, въплъщаваше цялата концепция за прикрито оръжие в най-изтънчената и компактна форма. Основният механизъм се състоеше от тънка метална тръба от алуминий или месинг с диаметър и дължина приблизително равни на стандартен офис молив, между 15 и 18 см дължина и около 1 см външен диаметър. Обикновено беше боядисана в черно, тъмнокафяво или сиво, за да имитира различни видове писмени инструменти или малки инструменти. Вътре, разделено на две камери чрез целулозна мембрана, съдържаше два компонента. Първата камера съдържаше корозивна киселина, обикновенно разредена солна киселина в различни концентрации. Втората съдържаше стоманено жило с специфична и калибрирана дебелина, поставено под напрежението на компресирана пружина, чийто друг край беше свързан към ударник на високочувствителен детонатор, свързан към основния заряд. Когато целулозната мембрана се разтваряше под действието на киселината, тя достигаше до втората камера и започваше да разяжда стоманеното жило. Скоростта на корозия, а следователно и времето на забавяне преди детонацията, зависеше от два контролируеми фактора при производството – дебелината на жилото и концентрацията на киселината. Във версиите, документирани от съюзническото разузнаване, стандартните закъснения бяха 10 минути, 30 минути, 4 часа и 12 часа. Това означаваше, че устройството можеше да бъде поставено и операторът да бъде далеч от мястото преди детонацията, съществен елемент за диверсантите. SOE – Special Operations Executive залови няколко екземпляра от тези устройства в различни театри на операции от 1942 година нататък и извърши подробни технически анализи, които останаха класифицирани в архивите на MI6 до 1980-те години. Техните техници, особено тези, които работеха в изследователската станция The Furs в Aston House, разработиха собствени варианти на принципа на киселинно-корозионно забавяне, които SOE по-късно разпространи сред агентурните си мрежи в окупирана Европа под кодовото име L-Pill Delay. Американската ОСС, предшественик на CIA, също включи устройства за време,
базирани на същия принцип, в своя каталог от прикрити оръжия под кодовите имена Стингър и Касиди. Многостранната приложимост на Блайстифт-Ми не беше неговото най-голямо тактическо предимство. Той можеше да бъде използван като детонационен компонент към всякакво количество експлозив. Един единствен Блайстифт-Мине с закъснение от 4 часа, поставен до 4 кг пластичен експлозив С2, стандартният експлозив за германски саботаж по онова време, можеше да унищожи железопътна линия, мост с среден размер или носещата конструкция на склад за гориво, докато агентът, който го е поставил, вече се намираше на десетки километри разстояние, заобиколен от свидетели, които биха осигурили перфектно алиби. На Тихоокеанския фронт японският еквивалент беше устройството с закъснение тип 9-10-9, сходно по концепция, но с различен механизъм за забавяне, базиран на разтварянето на таблетка от смес от материали, разтворими във водата от околната среда или от самия заряд. Японските инженери го използваха широко на Филипинските острови по време на отстъплението на императорските сили пред американското настъпление през 1944 и 1945 година, главно за отложено унищожаване на пристанищна и комуникационна инфраструктура. Блайстифт-Мине също имаше особено мрачно приложение през последните месеци на войната в Европа между януари и май 1945 година. Подразделения на СС и СД, службата за сигурност на нацистката партия, поставяха тези устройства в архиви, регистри, административни сгради и складове за документация в градове, които предстояло да бъдат превзети от съюзниците, с изричната цел да убиват или раняват екипите за разследване на военни престъпления, които съюзниците вече бяха обявили публично, че ще разположат. Няколко такива случая с жертви сред персонала на съюзническите разузнавателни и документални екипи бяха представени като доказателства по време на Нюрнбергските процеси. Трети. Подземната система на Иво Джима. Битката за Иво Джима, водена между 19 февруари и 26 март 1945 година, е записана в американската военна история като едно от най-кървавите сражения в Тихоокеанския театър. В рамките на тези 36 дни бой на вулканичен остров с площ едва 21 квадратни километра, американските морски пехотинци понесли 6821 убити и повече от 19 000 ранени срещу японски гарнизон от приблизително 22 000 души под командването на генерал Тадамичи Корибаяши. Това била единствената битка в Тихоокеанския театър, при която американските загуби надхвърлили японските, факт, който оказал дълбоко влияние върху планирането на американския генерален щаб за последващите операции, включително планираната операция Downfall, нахлуването в основните японски острови. Значителна част от тези загуби не била резултат от конвенционални бойни действия, а от подземната отбранителна система, която Корибаяши бил проектирал специално, за да максимизира загубите на нападателя на всеки квадратен метър отстъпена територия. Корибаяши бил офицер с нетипичен профил според стандартите на японската императорска армия от онова време. Той пребивавал в Съединените щати между 1928 и 1930 година като военен аташе в японското посолство в Вашингтон и през този период посещавал военни съоръжения и тренировъчни центрове в различни щати, изучавайки американската военна доктрина с систематично внимание. Той разбирал, че конвенционалната отбрана на плажовете за десант би била безполезна срещу огромната мощ на американската морска и въздушна подкрепа и че предварителните бомбардировки ще унищожат всяка повърхностна отбранителна позиция. Неговото решение било концептуално блестящо, буквално да се зарови в вулканичната скала на острова и да превърне подземието в бойно поле. Резултатът бил система от над 1500 подземни камери, свързани с приблизително 18 км тунели, изкопани в базалтова скала на дълбочина между 9 и 27 метра под повърхността.
Температурата в най-дълбоките нива на системата надвишавала 60 градуса по Целзий поради вулканичната геотермална топлина, условия в които японските защитници живели и воювали в продължение на седмици. Болниците, складовете за боеприпаси, кухните и комуникационните пунктове били разположени под земята. В този лабиринт инженерите от 232 строителен полк и 26 танков батальон инсталирали програма от капани, интегрирани в архитектурата на системата. Снайперските позиции били изградени с дървени капаци, боядисани в същия цвят като черната вулканична почва на острова, с скрити панти, позволяващи да се отварят, да се изстреля откос и да се затворят за по-малко от 3 секунди. Бункерите, които морските пехотинци бяха атакували с огнехвъргачки и смятаха за неутрализирани, можеха да бъдат реактивирани отвътре на тунелната система само за няколко минути. Те разполагаха с вторични входове, които морските пехотинци не можеха да открият от повърхността. Японските противопехотни мини тип 93 и тип 99, разположени в неправилни модели, специално проектирани да объркват металотърсачите SCR-625 от онова време, бяха комбинирани с взривни заряди, заровени на позиции, които психологията на боя показваше, че морските пехотинци биха търсили като естествено прикритие краищата на артилерийските кратери, пониженията на вулканичния терен и пространствата между скалните образувания. Всеки, който търсеше убежище на тези позиции, задействаше зарядите. Особено жестока система, подробно документирана в след кампанийните доклади на 5-ти амфибиен корпус, бяха тъй наречените верижни мини. Те се състояха от заряди, заровени на равни интервали, свързани помежду си чрез подземни кабели за предаване на натиск, така че детонацията на първата мина предаваше механичен импулс към съседните, които детонираха последователно с закъснение между 1 и 3 секунди. Ефектът представляваше верига от експлозии, която се придвижваше в посоката на естествения път за бягство, преследвайки онези, които се опитваха да се отдалечат от първата детонация. Анализите на загубите след битката показаха, че няколко десетки морски пехотинци са били убити или тежко ранени при този тип последователности. Екипите за разминиране на корпуса на морската пехота също откриха, че значителна част от японските мини на Иво Джима съдържаха минимално количество метал. Техните корпуси бяха изработени от пресован бамбук, изпечена керамика или закалено дърво. Тези мини от неметални материали бяха напълно невидими за стандартните електромагнитни детектори и трябваше да бъдат откривани чрез ръчно сондиране с дървени пръти. Процес, който забавяше напредването до по-малко от 10 метра на час в някои райони и държеше сапьорите изложени за продължително време на огъня на снайперисти, разположени на високите позиции на планината Сорибачи и комплекса Мотояма. Четвърти – Бохмин. Капанът книга. Бохмин или книжната мина ще представлява може би най-емблематичния пример за сливането между индустриалния дизайн на въоръжението и психологията на войната. За разлика от конвенционалните мини, които действат на открит терен или под повърхности за преминаване, това устройство е проектирано да функционира в закрити пространства, по-специално в библиотеки, офиси, кабинети, административни сгради и всяка среда, в която вражеските войници вероятно биха търсили материали с информационна, пропагандна или техническа стойност. Устройството, произведено в работилници под надзора на ОКВ, Върховното командване на германските въоръжени сили, представлявало фалшив том с стандартни размери. Външният му вид възпроизвеждал с висока точност външността на истинска книга. Корица от картон, кожа или плат, гръб с отпечатано заглавие, автор и издателски знак. Заглавията били правдоподобни в контекста, в който устройството щяло да бъде използвано – военни, технически справочници, речници, атласи, ръководства за административни процедури. В документирани случаи във Франция и Белгия някои екземпляри били отпечатани с заглавия на френски език, за да се увеличи достоверността в окупираните обекти.
Вътрешността на книгата съдържала между 150 и 200 грама пентрита, еквивалентна на англосаксонския петен, високоенергиен експлозив с голяма плътност на енергията, свързан към детонатор с диференциално налягане, разположен в областта на гръбнака на книгата. Механизмът за детонация бил изключително елегантен в своята простота. Книгата била проектирана да бъде поставена хоризонтално върху своя гръб, подобно на книга, облегната странично на рафт. В това положение механизмът бил в покой, тъй като вътрешното тегло на експлозива не оказвало натиск върху ударника. В момента, в който някой вземел книгата за преглед и я ориентирал в вертикалното и естествено положение, преместването на вътрешното тегло активирало механизма и детонацията настъпвала, докато предметът бил в ръцете на носещия го. Геометрията на детонацията в ръцете била специално избрана, за да увеличи максимално тежестта на нараняванията. За разлика от мина, която избухва на земята и чиято енергия се разсейва нагоре, бухмина избухвала на нивото на гърдите или лицето, зоната с най-голяма уязвимост на човешкото тяло. С 150 до 200 грама пентрита на това разстояние резултатите били системно фатални или водели до ампутации на горните крайници и тежки черепно-лицеви травми. Документите, възстановени от екипите за контраразузнаване на 12-та група армии на САЩ през 1944 и 1945 година, показват, че Бухмайн са били разполагани основно в два ясно разграничени оперативни контекста. Първият е бил свързан с институции от културен характер, университетски библиотеки, общински архиви, музеи и седалища на административни органи. Вторият, и количествено по-често срещан, е бил свързан с военни съоръжения и административни казарми, които германците са евакуирали, знаейки, че ще бъдат незабавно заети и систематично претърсени от съюзническите части в търсене на документи с разузнавателна стойност. Детонации от този тип са документирани в Белгия, Франция и Нидерландия по време на месеците на германското отстъпление през есента на 1944 година. Повтарящият се модел на откриване на книги с военни технически заглавия или забравени административни документи в наскоро изоставени съоръжения е довел до приемането от съюзническите екипи на строги протоколи, които забраняват на всеки персонал без специализация в противодействие на импровизирани взривни устройства да докосва материали, открити в бивши германски съоръжения. Вариант на същата концепция, кистенбомбе или кутия-бомба, използвал дървени кутии с запечатан външен вид и привидно пълни с ценни материали, било то храна, боеприпаси, техническо оборудване или документи, със същия механизъм за детонация, активиран при отваряне на капака чрез какъвто и да е лостов механизъм. Тези варианти били особено чести в Северноафриканския театър по време на отстъплението на Африка Корпс през 1943 година, като няколко съюзнически разузнавателни офицери загинали при опит да възстановят документи от евакуирани германски съоръжения в Тунис. Трети вариант, Тишмин или масова бомба, използвал същия принцип, но интегриран в офис мебели. Чекмеджета на бюра с фалшиво дъно, съдържащо заряда, и механизма, активирани при издърпване на чекмеджето навън. Този вариант бил особено често срещан в щабовете на германските военни администрации в Западна Европа, където съюзническите офицери имали склонност да се установяват веднага след окупацията и да преглеждат съдържанието на бюрата в търсене на документи. Съвкупността от варианти на концепцията, ежедневен предмет като оръжие, представени от Бухмин, Кистенбомбе и Тишмине, създала ефект на тактическа вътрешна параноя, който съюзническите полеви доклади многократно документират. Войници, обучени да се бият на открит терен, развивали в градска среда и изоставени съоръжения парализиращо недоверие към всеки предмет, независимо от външния му вид. Това състояние било функционално за незабавното оцеляване, но оперативно скъпо. Забавяло събирането на разузнавателна информация, възпрепятствало бързото установяване на щабове и изразходвало време и умствена енергия във всяко окупирано съоръжение. Пети. Радиоуправляемите разрушения в Киев.
Когато Вермахтът започна операция Ни Барбароса през юни 1941 година, съветските армии се сринаха през първите седмици със скорост и мащаб на разрушенията, които сякаш потвърждаваха германските очаквания за кратка кампания. Но докато фронтът напредваше на изток, инженерите на Червената армия и оперативните служители на НКВД изпълняваха в изоставените градове програма за разрушения и капани, проектирана от полковник Иля Старинов, считан за най-големия специалист по взривни работи и саботаж в историята на съветските въоръжени сили. Старинов бе разработил своите техники по време на Испанската гражданска война, където работеше като технически съветник на републиканските сили и лично ръководеше множество операции по разрушаване на железопътна инфраструктура, мостове и снабдителни линии. След завръщането си в Съветския съюз той прекара годините преди войната, систематизирайки знанията си в ръководства за разрушения, които в последствие се превърнаха в оперативна доктрина на НКВД и Червената армия. Когато започна Барбароса, Старинов отговаряше за подготовката на съветските градове, за да бъдат превърнати в капани за окупаторите. Най-добре документираният и исторически най-мащабен пример беше Киев, столицата на Украйна, превзет от силите на група армии Юг на 19 септември 1941 година. На 24 септември започна серия от експлозии в сърцето на историческия център, която продължи няколко дни и в крайна сметка унищожи по-голямата част от Хрещатик, главния булевард, заедно с десетки сгради в административния и търговския център на града. Германските оценки за жертвите сред войниците и цивилния персонал на окупацията варираха между няколко стотин и над 1000 души, макар че никога не бяха окончателно потвърдени от нито един източник. Системата, инсталирана от инженерите на Старинов, беше толкова сложна, че на германците им бяха необходими дни, за да започнат да я разбират, и седмици, за да я картографират приблизително. Сградите по Хрещатик бяха минирани през седмиците преди евакуацията, като бяха използвани мазета и подземни комуникации за поставяне на значителни разрушителни заряди. Но това, което правеше системата качествено различна от всяка позната на германското военно инженерство, беше механизмът за задействане. Съветските инженери бяха инсталирали специално проектирани радиоприемници, свързани към механизмите за детонация. Експлозиите не се задействаха чрез натиск, опън, контакт или време по автономен начин, а чрез кодирани радиосигнали, предавани от съветски позиции на десетки, а в някои случаи и на повече от 100 км разстояние. Германците не разполагаха със стандартна процедура за откриване на този тип дистанционно задействане, защото нищо в опита им в Полша, Франция, Белгия, Норвегия или на Балканите не ги беше подготвило за него. Най-изтънченото измерение на системата, това, което я превръща в обект на техническо възхищение дори десетилетия след войната, беше онова, което инженерите на Старинов наричаха протокол на 2 сигнала. Системата не детонираше при първия радиосигнал. Първият сигнал просто поставяше приемника в режим на готовност, което по отношение на механизма означаваше премахване на последното електрическо задържане в ударниковата верига, оставяйки системата готова за детонация, но без да я задейства. Вторият сигнал, предаван между 4 и 6 на 10 часа по-късно, завършваше веригата и активираше детонацията. Този протокол имаше конкретна цел – да позволи сградите да изглеждат безопасни в продължение на часове или дни след първоначалното окупиране, създавайки у германските войници фалшиво чувство за сигурност, което увеличаваше броя на присъстващите хора и дълбочината на разполагането им, когато вторият сигнал пристигнеше. Хотел Континентал, превърнат от СС в временен щаб на Сондеркомандо 4А, беше разрушен с всички намиращи се вътре по време на детонацията, няколко дни след като германците го бяха инспектирали и обявили за безопасен. Киевската опера, хотел Дойчен, временният щаб на фелджандармерията и най-малко 30 допълнителни сгради в центъра на града бяха унищожени през следващите дни чрез същата система.
Техниките на Старинов, кодифицирани в ръководството «Тактическо разрушаване на градски съоръжения», което циркулираше сред диверсионните части на Червената армия от 1942 година, се превърнаха в стандартна доктрина за подготовката на съветските градове, застрашени от германското настъпление, и бяха прилагани с вариации в Харков, Смоленск, Минск и множество по-малки градове по целия източен фронт. Самият Старинов оцелява в войната и живя до 100-годишна възраст, умирайки през 2000-та година. Неговите мемуари, публикувани в Съветския съюз през 70-те години под заглавието «Бележки на един диверсант», представляват първичен източник с изключителна стойност за съветските разрушителни операции. В тях той описва с клинична подробност принципите, които са ръководили проектирането на системата в Киев, както и техническите нововъведения, които е въвел в доктрината за радиоуправляемо разрушаване. Книгата беше частично класифицирана при първото си издание и беше публикувана в пълна версия едва след разпадането на Съветския съюз. Това, което киевската система демонстрира убедително и което промени окупационната доктрина на всички въоръжени сили, които взеха под внимание този опит, както съюзническите, така и тези от Оста, беше, че уязвимостта на окупатора не приключва в момента на първоначалното завземане. Завладяна територия можеше да остане бойно поле дни или седмици след прекратяването на всякакви конвенционални бойни действия, чрез системи за отложено задействане, които окупаторът не можеше да неутрализира, защото не можеше да ги открие. Този урок, дълбоко смущаващ за военните плановици, беше и този, който най-ясно установи концептуалната връзка между радиоуправляемите разрушения на Старинов от 1941 година и импровизираните взривни устройства, активирани дистанционно, които белязаха конфликтите в Ирак и Афганистан през 21 век. 6. Капаните с трупове в Тихия океан. В Тихоокеанския театър японските войски разработват и систематизират използването на трупове, както на загинали японски войници, така и на убити американски морски пехотинци, като платформи за капанни устройства. Тази практика, документирана на почти всеки важен остров в Централния Тихи океан от Гуадалканал през 1942 година до Окинава през 1945 година, представлява един от най-психологически смущаващите аспекти на войната с капани през 20 век и този, който оказва най-голямо влияние върху дългосрочното психично състояние на ветераните, оцелели в този театър на военни действия. Техническият механизъм е сравнително прост в най-разпространените си варианти. Под падналото тяло се поставя противопехотна мина с натиск, обикновенно тип 9-10 и 3 с бамбуков корпус, или граната с частично освободена халка, задържана в това положение от тежестта на тялото. В по-сложните версии се използва детонатор на опън, свързан чрез тънка нишка към крайник на трупа, така че всяко движение на ръката или крака в обратна посока активира системата. Вариантът с граната с частично изтеглена халка обаче е най-често документиран поради своята простота и наличност. Ранените, но все още съзнателни японски войници могат да поставят този капан върху собственото си тяло или върху тялото на паднал другар за секунди, без да е необходимо специализирано оборудване. В момента, в който морски пехотинец се опита да премести тялото, за да вземе документи за самоличност, да провери за оцелели, да разчисти пътя или просто в жест да не остави паднал другар на полето, гранатата завършва своя цикъл на въоръжаване и детонира. Първата систематична документация на тази практика в Гуадалканал предизвиква незабавна и дълбока ревизия на стандартните процедури на морската пехота. Новите директиви постановяват, че никое тяло не може да бъде местено без предварителен визуален оглед от минимално разстояние от 5 метра, последван от използване на въжета или куки за обръщането му от същото разстояние преди всяко ръчно приближаване. Военните капелани, чиято традиционна функция включва събирането и съпровождането на загиналите, получават специално обучение за рисковете и започват да действат изключително в координация с инженерни екипи по обезвреждане. Психологическото измерение на този капан действа на различно ниво от всички други системи.
Капаните, базирани на неодушевени предмети, създават предпазливост и бдителност към физическата среда, но не засягат фундаментална морална ценност. Капанът, базиран на трупове, напротив, поставя в пряк конфликт два императива – инстинкта за оцеляване, който повелява да не се приближаваш, и кодекса на честта на бойците, който забранява изоставянето на другарите на полето. Този конфликт е бил съзнателно използван като част от доктрина. Инструкциите, заловени на различни места в Тихия океан и преведени от G2, разузнавателния отдел на Тихоокеанските експедиционни сили, изрично описваха поставянето на капани под паднали войници като част от умишлена стратегия за морално и психологическо изтощение. Текстовете посочваха, че целта не е само пряката загуба, а и предизвикването на тактическа парализа, да се попречи на съюзническите части да напредват плавно, като бъдат принуждавани да спират при всяка загуба, за да извършват процедури за безопасност, и едновременно с това да се създаде у оцелелите емоционална тежест от вина и ужас, която постепенно подкопава сплотеността на частите. На Пелелио през септември и октомври 1944 година една особено добре документирана разновидност включваше използването на тежко ранени, но все още съзнателни японски войници като примамки за капани. Тези мъже, с рани несъвместими с оцеляване в рамките на часове, държаха гранати в полуготово състояние, докато лежаха видими на известно разстояние от позициите на морските пехотинци, издавайки звуци или правейки жестове, които можеха да бъдат тълкувани като молби за помощ. Свидетелствата на ветерани от първи полк на морската пехота описват невъзможността да се определи със сигурност дали ранен японски войник на 20 или 30 метра представлява капан или възможност за пленяване на затворник с разузнавателна стойност, както и тактическата парализа, която тази несигурност поражда. Въздействието на тази практика върху психичното състояние на американските войски беше изследвано от военните психиатри на Тихоокеанските експедиционни сили по време и след войната. Събраните данни, анализирани в доклада Psychiatric Observations in the Pacific Theater 1943 до 1945, показаха, че срещите с тези специфични капани са били споменавани спонтанно от значително по-голям процент пациенти с диагноза бойна невроза, отколкото който и да е друг вид бойна травма. Майор Уилям Менингър, отговорен за психиатрията в американската армия по време на войната, отбеляза в своите анализи, че капанът с трупове въздейства върху два психологически механизма едновременно, които обикновено действат в противоположни посоки. Първият беше инстинктът за самосъхранение, който в условията на бой поражда бдителност и дистанция спрямо заплахите. Вторият беше връзката на групова принадлежност, която в добре обучените бойни части създаваше силен императив да не се изоставят падналите другари. Капанът с трупове поставяше тези два импулса в пряк конфликт и разрешаването на този конфликт, независимо от решението на войника, създаваше остатъчно психологическо натоварване, което в много случаи се проявяваше като постоянни симптоми на вина, хипербдителност или дисоциативна тревожност. От 1943 година корпусът на морската пехота въведе специфичен тренировъчен елемент относно този конфликт в програмите за подготовка за Тихия океан. Инструкцията изрично признаваше емоционалната реалност на дилемата и обучаваше морските пехотинци да разрешават напрежението не чрез отричане на импулса да възстановят своите другари, а чрез насочването му през протокол за безопасност. Възстановяването беше възможно, но само след проверка от разстояние. Този подход, който съчетаваше техническо обучение с признаване на емоционалното измерение на боя, беше считан от военните психиатри за един от най-ефективните протоколи за превантивно психично здраве по време на конфликта. Седми. Стипаловидната система на линията Зигфрид. Линията Зигфрид или Уествол в германската номенклатура представляваше отбранителен пояс, изграден между 1930 и 1939 година по протежение на западната граница на Германия,
състоящ се от повече от 18 000 бункера, артилерийски позиции и бетонни препятствия, разположени в зона с дълбочина между 30 и 5 и 100 км. Когато съюзническите армии започнаха да проникват в нея през септември 1944 година, военните инженери на ОБ Уест разполагаха със седмици, за да я превърнат в най-гъсто минираната отбранителна система на Западния фронт. Това, което отличаваше капаните на линията Зигфрид от системите, използвани в градове и села, беше систематичната и централно планирана интеграция. Това не бяха импровизирани капани, поставени от отстъпващи части, а система, проектирана от щаба на ОБ Уест с стратегическата цел да се увеличат максимално загубите на съюзниците по време на това, което плановиците наричаха еластична отбрана в дълбочина. Доктрината предполагаше контролирано отстъпление, но така, че всеки отстъпен метър да струва на нападателя непропорционално количество човешки и материални ресурси. Бункерите на линията Зигфрид, които изглеждаха изоставени, съдържаха множество взривни системи, организирани в логически последователности, възпроизвеждащи действията, които би предприел екип за обезвреждане. Главният вход беше блокиран с бетонни отломки и привидни развалини, но действителното пространство за достъп беше свободно, което създаваше впечатление, че вече е било прочистено от предишна част. Тази действителна входна врата съдържаше първи дърпащ детонатор, свързан с рамката на вратата. Този, който обезвреждаше първия капан, намираше вътрешността на бункера привидно празна и безопасна. Въпреки това бетонните стени бяха пробити отвътре по време на строителството и съдържаха вградени взривни заряди, свързани или към времеви детонатор, настроен да се задейства между 20 и 40 минути след влизането, или към вторична дърпаща система, свързана с на пръв поглед безобидни предмети вътре в бункера. Особено документиран модел в района на Ахен включваше подземните дренажни системи на зоната. Канализационните мрежи и тръбопроводите под градовете в региона свързваха отбранителни позиции на линията Зигфрид със съседни цивилни сгради чрез мрежи от нисковолтови детонационни кабели. Когато съюзниците започнаха да изследват канализациите като пътища за тактическо проникване, те откриха, че кабелите не водят към единични заряди, а към разклонени системи, които могат да бъдат задействани от множество точки в мрежата, което правеше конвенционалното последователно обезвреждане невъзможно. Премахването на една точка за задействане не деактивираше системата. То просто активираше резервен механизъм, разположен на различен вход. Първа американска армия документира в своите доклади от есенната кампания през 1944 година, че инженерните екипи са идентифицирали повече от 9000 отделни капанни устройства само в сектора между Ахен и река Рур през месеците октомври и ноември. Плътност на разполагане, която предполага планиране и монтажни дейности в продължение на седмици, извършвани под координацията на инженерни подразделения с висока степен на специализация. Оперативните ефекти бяха измерими. Скоростта на настъпление на съюзниците през линията Зигфрид беше постоянно между 40 и 60% по-бавна от прогнозите на съюзническото командване, изчислени въз основа на очакваната конвенционална съпротива. Значителна част от това разминаване беше приписана вслед кампанийни анализи не на директния оръжеен огън, а на необходимостта от процедури по проверка и обезвреждане във всяка позиция. Генерал Брадли, командир на 12-та група армии на САЩ, посвети няколко параграфа в следвоенните си мемуари на специфичния проблем с капаните по линията Зигфрид. Той описа явлението, което офицерите на място наричаха парализа на предпазливостта. Тенденцията подразделенията да забавят темпото под тактически необходимото не поради активна съпротива, а поради невъзможността да се определи кое е капан и кое не. Подразделенията, които се бяха придвижвали бързо във Франция през лятото на 1944 година, станаха значително по-бавни при навлизането в самата германска територия, където вероятността за наличие на капани се възприемаше като много по-висока. Това явление на парализа на предпазливостта
беше определено от военните психиатрични съветници като различно от обикновения страх от вражески огън. Това беше специфична форма на тактическа несигурност, която не можеше да бъде преодоляна с повече смелост или с повече конвенционално обучение, а единствено с повече време за проверка, което в оперативен смисъл означаваше забавяне на настъплението. 8. Водоизточниците в Северна Африка. Северноафриканският театър създаде уникални физически условия за развитието на военни капани. В среда, в която водата беше най-оскъдният ресурс и където нейното отсъствие можеше да убива по-ефективно от почти всяко конвенционално оръжие, инженерите на Африка, корпус на Ромел, разработиха система за замърсяване и миниране на водоизточници и кладенци, която представлява един от най-слабо документираните, но най-смъртоносни епизоди на пустинната война. Стратегическата логика беше пряка. 8-ма британска армия и австралийските, южноафриканските и индийските части, действащи в Киренайка и Тобрук, зависеха от логистична верига за водоснабдяване с изключителна уязвимост. Всяко значително настъпление на запад означаваше отдалечаване от установените пунктове за снабдяване и все по-голяма зависимост от кладенците и естествените водоизточници на терена. Компрометирането на тези кладенци не само причиняваше преки загуби, но и забавяше настъплението, налагаше разгръщането на допълнителни логистични ресурси и създаваше състояние на несигурност относно всички открити водни точки, дори и безопасните. Основната система за замърсяване беше технически проста, но с опустошителни ефекти. Кладенците в зоните на отстъпление бяха обработвани с малки количества моторно масло или дизелово гориво. Точно толкова, че водата да има миризма и вид на леко мътна, но привидно годна за пиене, като същевременно причинява тежка дехидратация и сериозно стомашно-чревно отравяне при консумация в по-големи количества. Откриването на така замърсена вода изискваше химически анализи, с които предните части рядко разполагаха. Самото използване на взривни капани надхвърляше замърсяването. Инженерите от Пионер батальон 33, основното бойно инженерно подразделение на Африка корпус, разработиха система от взривни заряди, поставени вътре в кладенците, свързани с таймерни детонатори, настроени да се активират часове или дни след напускането на водната точка, като се предполагаше, че до тогава кладенецът ще бъде активно използван от съюзническите войски. Експлозията вътре в кладенеца имаше двойно въздействие – убиваше близките войници и унищожаваше трайно инфраструктурата на кладенеца, която в либийската пустиня често представляваше плод на векове човешки труд. Частите на 8-ма армия документираха този тип в множество кладенци в Киренайка по време на настъплението през 1942 година. В няколко случая, описани в докладите на Royal Engineers, германските инженери бяха комбинирали взривния капан с химическо замърсяване, така че дори ако войниците успееха да извлекат вода преди детонацията, те щяха да понесат последиците от замърсяването часове по-късно. Един усъвършенстван вариант, документиран в тунизийския сектор през последните месеци на северноафриканската кампания през 1943 година, включваше кладенци, които бяха частично обезвредени по видим начин, като кабелът на заряда беше срязан и видим от ръба, за да създаде впечатлението, че капанът е бил открит и неутрализиран от предишно съюзническо подразделение. Въпреки това, под привидно обезвредения заряд беше инсталирана втора система за детонация на по-голяма дълбочина в кладенеца, предназначена да се задейства, когато нивото на водата се повишава естествено през нощните часове и хидростатичното налягане върху механизма се увеличава. Най-важният оперативен ефект от капаните в кладенците в Северна Африка не беше броят на преките жертви, които причиниха, макар те да бяха реални, те не бяха решаващи за хода на кампанията. Истинският ефект беше налагането на систематичен протокол за проверка, който забавяше всяка точка за водоснабдяване и изразходваше специализирани човешки ресурси, които при пустинните условия бяха оскъдни и трудни за замяна.
През юли 1942 година 8-ма армия създаде специализирано подразделение, наречено Field Water Survey Section, чиято единствена функция беше да проверява всеки водоизточник в зоната на операциите, преди да бъде разрешено използването му. Това подразделение, съставено от инженери по мини, полеви химици и специалисти по взривни вещества, се превърна в логистично тясно място по време на бързо настъпление. Колоните от превозни средства спираха за часове в очакване на разрешение за използване на кладенец, който можеше да се окаже напълно безопасен или напълно унищожен. От гледна точка на логистичното планиране, тази принудителна несигурност беше едно от най-дълготрайните оперативни наследства на водните капани на Африканския корпус – Африка Корпс. Уроците, научени в Северна Африка относно уязвимостта на водните точки, оказаха пряко влияние върху съюзническата доктрина в последващите театри на бойни действия. В Италия през 1943 и 1944 година инженерните екипи на 5-та американска армия и 8-ма британска армия започваха всяко настъпление с предположението, че всички кладенци и водоизточници в районите, евакуирани от германците, са компрометирани, докато не се докаже обратното, предположение, което последващите полеви анализи потвърдиха като правилно в достатъчно висок процент, за да оправдае този протокол. Девето – унищожението на Варшава. Унищожението на Варшава през есента и зимата на 1944 година е един от най-добре документираните епизоди на умишлено градско разрушение по време на Втората световна война. След провала на Варшавското въстание, започнато от полската вътрешна армия на 1 август 1944 година и потушено от германските сили на 2 октомври след 63 дни ожесточени градски боеве, частите на СС получават пряка заповед от Химлер да разрушат града систематично, сграда по сграда, квартал по квартал. В този процес на планирано разрушение, германските инженери превръщат руините на Варшава в най-големия документиран градски капан през Втората световна война. Штурмбанфюрер Йозеф Бах-Зелевски, който наблюдава операциите по разрушаване, документира в докладите си до райхсфюрера използваните методи за максимизиране на щетите върху конструкциите. Сградите не са били просто разрушавани, те са били подготвени да се срутят по специфични начини, предназначени да увеличат загубите сред онези, които се опитват да разчистват отломките, да търсят оцелели или да използват останалите структури като опорни точки. Външните стени на многоетажни сгради са били стратегически отслабвани в основните носещи точки, докато вътрешните са били укрепвани по измамен начин, създавайки привиден структурен стабилитет, който се разрушавал при най-малкото допълнително натоварване върху развалините. Тази техника карала спасителните екипи и войниците, използващи стените за прикритие, да предизвикват вторични срутвания. Истинският аспект на взривния капан във Варшавската система бил още по-специфичен и умишлен. Мазетата на сградите, които представлявали основните убежища за цивилните, оцелели сред руините, както и за бойците от вътрешната армия, продължаващи остатъчна съпротива, били систематично минирани с заряди, свързани с таймерни механизми, настроени да се задействат между 24 и 72 часа след поставянето. Инженерите изчислявали, че до тогава мазетата ще бъдат заети от цивилни, търсещи единствените налични подземни убежища след разрушението на повърхността. Системата действала по психологическа логика в две фази. В първата фаза сградите горели и се срутвали видимо на повърхността, подтиквайки оцелелите към мазетата като инстинктивна реакция за оцеляване, същата, която би била адаптивна във всеки друг контекст на бомбардировка или градски пожар. Във втората фаза, когато оцелелите вече били установени в това, което смятали за относителна безопасност под земята, таймерните механизми изпълнявали функцията си. Свидетелствата на полски оцелели, събрани от Полската комисия за военни престъпления между 1945 и 1947 година, описват експлозии, настъпили часове след като цивилните слезли в мазетата на сгради, които изглеждали стабилни.
Съветските екипи от Червената армия влезли във Варшава през януари 1945 година, след като германските сили я евакуирали пред настъплението на армията на маршал Жуков, открили ниво на миниране, което надхвърляло всички предишни оценки на разузнавателните екипи. Инженерите от Втора ударна армия и Първи белоруски фронт посветиха повече от 6 седмици на систематичното обезвреждане на устройства в град, който вече беше разрушен в повече от 80% от застроената си площ. Официалното обявяване на относително безопасни зони за повторно цивилно заселване не настъпи до март 1945 година. Това, което поставя Варшавската система в отделна категория в историята на военните капани, е фактът, че за разлика от всички останали системи в този подбор, тя беше проектирана предимно не срещу вражески военни сили, а срещу цивилното население на града, с изричната цел, документирана в заповедите на Химлер от октомври 1944 година, Варшава и нейните жители да изчезнат окончателно от европейската карта. Варшавските капани не бяха компонент от войната срещу съюзническите въоръжени сили. Те бяха компонент от геноцида. 10. Системата от пещери в Окинава. Битката за Окинава, водена между 1 април и 22 юни 1945 година, беше най-голямата амфибийна операция в Тихоокеанския театър и последната голяма битка на войната преди капитулацията на Япония. С повече от 110 000 войници от 32-а японска армия, защитаващи остров с площ от 1200 квадратни километра срещу съюзническа сила, която в крайна сметка надхвърли 541 000 души, и с гарнизон, който знаеше, че няма да има подкрепления и че предаването е невъзможно, японските инженери превърнаха карстовата система от пещери на Окинава в най-сложния и смъртоносен комплекс от капани в цялата война в Тихия океан. Окинава беше геоложки различна от предишните вулканични острови в Тихия океан, като Иводжима или Пелелио. Нейният варовиков субстрат, образуван в резултат на милиони години натрупване на корали и морски седиментни скали, беше естествено пробит от стотици пещери, подземни галерии и карстови системи с различни размери. Инженерите от 32-а армия под ръководството на инженерния полковник Яхара Хиромичи разшириха, свързаха и милитаризираха тази естествена система през месеците преди американския десант на 1 април 1945 година. Резултатът беше мрежа от над 60 км тунели, свързващи приблизително 1600 естествени или изкуствено разширени пещери, разпределени по целия остров с особено висока плътност в южната зона, където се водеха най-интензивните боеве. Системата от пещери в Окинава функционираше по това, което инженерните офицери от корпуса на морската пехота нарекоха тактика на въртящата се врата. Пещера, която беше атакувана с огнемети М1 или с запечатващи заряди от екипите за прочистване на инженерната рота и която морските пехотинци смятаха за неутрализирана, можеше да бъде активирана отново отвътре, чрез достъп през свързаните тунели. Защитниците използваха подземния лабиринт, за да се преразпределят след всяка атака. Позиция, която изглеждаше унищожена, се появяваше отново като активна часове по-късно, стреляйки от леко различни ъгли, което правеше трудно да се определи дали това е същата позиция или нова. Конкретните капани, инсталирани вътре в системата от пещери, показваха уроците, научени от всички предишни битки в Тихия океан. Естествените укрития в пещерите, скалните образувания, варовиковите стълбове и изоставеното оборудване бяха систематично предварително минирани с фрагментационни заряди между 200 и 600 грама експлозив. В ограниченото пространство на пещера с средни размери, това количество експлозив, комбинирано с фрагментация на скалата, причиняваше тежки наранявания в радиус от 8 до 10 метра. Морските пехотинци разработиха правило, че вътре в пещера нищо не служи за укритие. Всяко потенциално защитно образование всъщност представляваше целева маркировка. Инженерите на Яхара също разработиха система, която използваше акустичните свойства на карста.
Вътрешността на пещерната система на Окинава усилваше и изкривяваше звуците по начини, които инженерите бяха изучили и картографирали. Гласове, стонове или звуци от движение, идващи от определени позиции в тунелната система, бяха предназначени да привличат морските пехотинци към точки за засада или към минирани зони. Екипите за прочистване на пещери от 3-ти амфибиен корпус разработиха протокола за акустична проверка. Преди да напреднат към който и да е звук в пещерна система, те изчакваха 5 минути в пълна тишина, за да определят дали звукът се повтаря по модел, който предполага реален човешки произход или механичен капан. Особено документирана система от екипите на 6-ти полк на морската пехота беше тази на водните пещери. Окинава има множество естествени извори и водни резервоари в карстовата система, които защитниците бяха едновременно замърсили и минирали. Естествените водни кладенци в пещерната система бяха минирани с потопени взривни заряди, задействани чрез механизми с времезакъснение или хидравлично налягане. Замърсяването на водните запаси се извършваше паралелно, използвайки материали, налични в запасите на гарнизона. Войникът, който откриваше вода в пещера и се приближаваше, за да провери нейната годност за пиене, задействаше механизма преди да може да извърши каквато и да е проверка. Психологическото измерение на пещерната система на Окинава беше предмет на специално изследване в докладите на Дивизията по психиатрична медицина на военноморските сили на Съединените щати, публикувани през 1946 година. Авторите идентифицираха в пещерната система най-пълния пример за среда на всепосочна заплаха – пространство, в което опасността можеше да идва едновременно от земята под краката, от страничните образувания, от тавана на пещерата, от звуците в тъмнината и от телата на паднали войници. Нито една посока и нито един обект не предоставяха сигурност, а продължителното поддържане на това състояние на тревога водеше до измерима функционална деградация в когнитивното и физическото представяне на бойците. Данните за загубите в битката за Окинава, анализирани по категории вслед кампанийната справка на 10-та американска армия, приписват между 8 на 10 и 2 и 2% от смъртните американски загуби на пещерната система като цяло, включително както засадния огън от замаскирани позиции, така и самите системи от капани. Този дял беше най-високият, регистриран за подобен фактор във всяка битка в Тихоокеанския театър до този момент и беше един от най-често цитираните аргументи от американския генерален щаб за оправдаване на използването на атомната бомба като алтернатива на инвазията на основните японски острови, чийто гарнизон, според оценките, би подготвил подобни отбранителни системи в национален мащаб. Капаните от Втората световна война не изчезват с примирията от 1945 година. Милиони устройства остават заровени в почвите на Европа, Северна Африка и островите в Тихия океан. В Беларус, една от най-силно минираните зони на Източния фронт, експлозиите на мини и капани от Втората световна война продължават да причиняват цивилни жертви десетилетия след края на конфликта. В Либия, в района на Ел Аламейн и в пустинята Киренайка, мините на Африка Корпус и на 8-та армия продължават да усъкътяват пастири и земеделци и през 21 век. Хуманитарните организации за разминиране изчисляват, че в Европа и Северна Африка все още остават няколко милиона мини и неизбухнали устройства от конфликта. На островите в Тихия океан проблемът има допълнително измерение. Влошаването на механизмите за детонация с течение на времето не ги прави непременно безвредни. Взривните вещества, които съставляват заряда на мина или капан от 1944 година, запазват голяма част от своята взривна мощ десетилетия наред, докато механизмите за задействане при своето разпадане в някои случаи стават по-чувствителни, а в други напълно непредсказуеми. В Палау, Иво Джима, Пелелио и на няколко от филипинските острови местните власти редовно съобщават за откриването на устройства от Втората световна война по време на строителни работи или по ерозирали крайбрежия. Екипите за обезвреждане на японските сили за самоотбрана и на американската армия
посвещават ежегодно часове работа за реакция на тези инциденти 80 години след края на войната. Техническото наследство е също толкова пряко и дълготрайно. Разузнавателните екипи на съюзниците систематично каталогизират и анализират всяка разновидност на капан, открита по време на войната. Наръчниците на американската армия и техните еквиваленти в британския кралски инженерен корпус са преработени и разширени през 1945 и 1946 година, като включват всички придобити знания. Тези наръчници стават основа на доктрината за капани и обезвреждане във всички последващи конфликти през Студената война. Германската мина Блайстифт-мине има преки наследници в саботажните програми на ЦРУ и КГБ през десетилетията от 1950 до 1980 година. Техниките за радиоуправляемо взривяване на Старинов оказват влияние върху доктрината за партизанска война, преподавана от съветски съветници в Азия, Африка и Латинска Америка по време на ерата на деколонизацията. Принципите на многослойните минни полета от Иво Джима се появяват отново в отбраната на Виет Конг и Народната армия на Северен Виетнам по време на Виетнамската война, адаптирани с местни материали, но основани на същата логика за объркване на детектори и поетапни капани. В областта на обезвреждането Втората световна война създава първото поколение специалисти по обезвреждане като самостоятелна и призната военна категория. Преди 1939 година обезвреждането на взривни вещества е било второстепенна функция, възлагана на бойните инженери. След 1945 година всяка модерна армия разполага с специализирани части, специфични протоколи и оборудване, предназначено изключително за тази задача. Специалността EOD – Explosive Ordnance Disposal, като независима военна област със собствена командна структура, стандарти за обучение и отличителни знаци, е до голяма степен пряк резултат от уроците, научени между 1939 и 1945 година. Изследванията върху психологията на войника, систематично изложен на среди с капани, оставиха трайно наследство. Проучванията върху умственото изтощение, причинено от постоянната и непредсказуема заплаха от капани, започнати от военните психиатри на американската армия по време на самата война и систематизирани в годините непосредствено след нея, са преки предшественици на съвременните изследвания върху посттравматичното стресово разстройство в бойни условия. Клиничното описание на генерализирана хипербдителност към стимули от околната среда, което е един от диагностичните симптоми на ПТСР според настоящите критерии на DSM-5, беше описано за първи път с почти идентични термини в психиатричните доклади от Тихоокеанския театър през 1943 и 1944 година, написани от военни лекари, които се опитваха да разберат какво се случва с ветераните, оцелели на островите с капани и минирани трупове. Най-пряката връзка между капаните от Втората световна война и конфликтите на 21 век е IED – импровизираното взривно устройство, което определи характера на войните в Ирак и Афганистан за силите на Западната коалиция. IED – активирани чрез радио, устройства, заровени под пътища с неметални корпуси и многослойни капани, предназначени да поразяват както войниците, така и техните спасители. Всички тези елементи имат преки и документирани предшественици в системите, описани в този преглед. Ръководствата за обезвреждане на IED на американската армия от 21 век изрично цитират опита от Втората световна война като доктринална отправна точка, установявайки техническа и тактическа приемственост от 80 години между инженерите от пионерските батальони на Вермахта и сапьорите на 21 век. Периодът между 1939 и 1945 година беше моментът, в който войната с капани достигна първата си техническа и индустриална зрялост.
Съчетанието на индустриални ресурси в масов мащаб, натискът за развитие при реални и непрекъснати бойни условия и съвместното съществуване на множество национални военни доктрини, конкуриращи се в едно и също географско пространство, доведе до безпрецедентно ускорение в сложността, разнообразието и ефективността на тези системи. Това, което се роди от този процес, остави неизлечим отпечатък върху историята на въоръжението, военната инженерия и научното разбиране за психологическото въздействие на боя.